Честит празник 3 март на всички! С най-добри пожелания за здраве, щастие, обич, мир, доброта и взаимопомощ между всички. Нека наистина да бъдем обединени, помагащи си, по-добри и винаги да можем заедно наистина да казваме успехът и благополучието на другия са добро и за мен. Разбира се, трябва да се премахне напълно, да се премахнат завистта и лошите отношения. Заедно всички можем да бъдем по-добри и да живеем все по-добре, да вървим към развитие.